Изслушахме този запис със семейството на Иван. Днес сте отново са тук, за което още веднъж им благодаря, че събират сили да говорят съболезнования отново за пореден път. А сега към Леля му, Нели Динева. Нели, чухте ли нещо, което не знаете? Четвърти ден въпросите стават все повече. Отговор даже нямаме още на първите. Все още не знаем даже къде точно е бил задържан. Не знаем какво се е случило за времето след задържането. Има едно голямо разминаване. Видяхме снимки, които просто нямат нещо още с дрехите му. От кога са тези снимки? От следователя? От следователя, който е, но... Веднага след смъртта на Иван? Да, след смъртта. Това не са негови дрехи. Той е бил с коренно различни. Другото, което е, има много неясноти и въпросите продължават още повече. Вчера сте разбрали, че той е минал през спешното отделение на Ямболската болница. Полицаите са го завели и там. Кога, защо? Някой каза ли ви нещо? Веси, не знам дали ще имате сили да говорите днес. Вчера следователя, като бяхме на разпит, каза, че сина ни е отведен в спешно отделение на МБАЛ Свети Пантелеймон, където дежурният лекар е установил, че той е жив-здрав и съвсем спокойно могат да го задържат в приемното. Лекарът установил, че Иван е добре, само да добавя доктор Райно Георгиев, който е началник на спешното отделение. Вчера той потвърди пред нас, че момчето с полицаите са били там в спешното отделение. Попитал го в какво състояние е бил Иван към този момент. Той ми отговори, директно цитирам, щом като съм казал, че може да отида в ареста, значи е бил добре. Но имате ли отговор конкретно на това, защо е отишъл, в какво състояние е бил, кога се е влошил? Нищо повече не знаем. Ние се опитваме от някъде да разберем. Никой нищо не ни казва. Разговор с окръжния прокурор не ви ли даде отговори на някакви конкретни, на вашите въпроси, поне на част от тях? Не, категорично не. Ние имахме повече въпроси. Не беше даден отговор. Какви продължава да бъдат вашите съмнения? Убийство. Убийство. Категорично това е убийство. Ключовото време, за което говорим, е между 1 и 3, когато е констатирана смъртта. Така ли е, да ме поправи? 1:12 последно интернета му се изключва. Оттам не знаем какво става до 1:50 въпросното време, което казва, че е задържан. Нямаме идея дали е така. Какво се е случило? Къде се е случило? Искаме камерите от центъра да бъдат изискани. Нека да се прегледат, да видим къде е бил задържан. Искаме камерите от спешното. Да видим там с какви дрехи е бил. Кой го е разсъблякал? Къде го е разсъблякал? Особено след тези следи, които казахте вчера, че има. Има доста следи по него, по тялото му, има изгаряния по слабините. Това трябва да се разбере откъде, кой го е направил и как го е направил. Някакъв друг отговор имате ли от полицията? Среща имахте ли с тях допълнителна? Някакви уточнения? Нямаме никаква друга среща след разпита от следователя. Това е което, за съжаление, въпросите стават все повече, а отговорите ги няма.